Ти с брадичката на Бен Афлик и Мак Деймон. Да ти стана приятел, едеш трапна кутията под снимката ти с надпис «Приеми покана за приятелство». Нелсън! На здраве! Вина без отровите. Когато започнем да отстраняваме всички посредници, които ни откъсват от корените на храните, разбираме колко... Яйто, Анцинка. Food of life, such a beautiful thing! Don't you think? If you guys enjoyed this content, don't forget to like this content here. Also, click on the bell. Come on, be a part of the notification. Gang! Okay, here we go, guys. What?